Здравейте, уважаеми зрители! Гледате предаването Акценти. Аз съм Величка Ачева. За 15-ти път тази година Сдружението на частните предприемачи и работодатели в Пазарджик отличи предприемача на годината в случая за 2022 година. Тази година единодушно за предприемач номер 1 в Пазарджик е избран медик доктор Неделчо Ситнов, който е управител на дентални клиники в областния град. Това е поводът днес доктор Ситнов да ни гостува в Акценти. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря, че откликнахте в натоварения си график да присъствате, за да изкоментираме тази класация предприемач на годината и как приемате факта, че вие сте избран от останалите предприемачи в Пазарджик. Ами, това е голямо признание, но то не е само за мен, а то е по-скоро за целият екип, който работихме и работим в последните 10 години, за да достигнем до тук. Така че приемам наградата, че е за всички нас. А вие сте просто лицето на един огромен труд и голям колектив. Да, точно така, е на голям колектив, защото каквото искаме да постигнем, винаги се постига с много хора и с помощ и взаимовръзки. И с цели, конкретни цели, да, които си поставяте. Сега, нашите жители може би си спомнят, но ако не помнят, аз сега ще им припомня, че и миналата година пак лекар бе предприемач на годината, доктор Цветелина Спиридонова. Не знам как да го приемаме това като някакъв симптом или като факт, че в Пазарджик пък се инвестира много в медицина, медицината ни минава на друго ниво и денталната и общата. Да, може би така. Развитието на медицината в последните години в нашия град върви се на по-високо ниво. Доктор Цветелина Спиридонова беше първо отличена. Ние продължаваме да се развиваме. Така че мисля, че искаме да направим стоматологията и медицината на световно ниво в Пазарджик. Имате две клиники, които управлявате. Така, да. Едната е с доста дългогодишен опит, другата е по-нова. Повече от 15 години едната. Много по-съвременна. Да, да. Как се постига това? Как въобще ви дойде идеята да тръгнете по този път? Ами всичко се постига с много труд. С много труд, амбиция и с контакти, с хора, разбира се. Най-вече с хора и с екип. Вие сте зъболекар, което означава, че сте отдаден на тази работа. Учи се много дълго време, много тежка подготовка, може да се каже. Да. Обаче сега влизате и в ролята на менеджер. Да, това не ни го учат в университета. Да. И това е така голямата разлика, че ние когато завършим, просто почваме да практикуваме професията. Но когато трябва да се обединяваме и да вървим напред, вече трябва да имаме и някакви лидерски качества и менеджерски качества. Може би те се изграждат с годините, но напоследък в България последните 15 години се наблюдава тенденция, че все повече стоматолози, които излизат от университетите, в крайна сметка за да се реализират и за да върват напред и за да предлагат комплексна услуга, е необходимо те или да работят в клиники, или да бъдат направени собствени или сдружени от зъболекари да направят клиники. Защото пътя вече не е на единичните стоматолози, а на големите дентални клиники. А не е ли по-лесно човек да си бъде сам в своя кабинет? От гледна точка на това може би е по-лесно да е сам, но услугите, които може да предложи една клиника, са много по-големи, отколкото единичния кабинет може да го предложи. Било то и техниката, която се закупува и се работи с нея, било то с по-предвидими, по-прогнозируеми лечения, по-добри планове на лечение. И различни специалисти. И различни специалисти, разбира се, точно. Защото ние сме свикнали обобщено да кажем зъболекар, но всъщност зад понятието зъболекар стоят различни специалисти. Точно така. Докато в България през годините от 30-40 години назад, ако се върнем, зъболекарите изпълняваха всякакви функции. На терапевти, на хирург и на ендодонт. В момента започвано разделение, като в клиниките всеки извършва точно специализирани дейности, в които е най-добър. И затова, когато влезни пациент, той преминава през няколко зъболекара и си извършват различни видове лечения, за да се достигне до крайен резултат. Това по-добрия вариант ли е? По-оптималното лечение ли се получава? Това е по-добрия вариант. В света от много години се практикува и това се постигат много по-добри и качествени лечения. Защото всички знаем, че човек не може да разбира всичко. Така, и в крайна сметка и тук има различни специализации. Да.
в различни области, вероятно. Да. Защото пак ще кажа, ние си представяме заболекария, заболекарския стол и до там е представата ни за денталната медицина. Да. Но вие вече правите много повече неща, да, от това много да сложите на пломба. Да, много се промени в последните 10-15 години. Ние също така предлагаме и софтуер за управление на дентални клиники. Имаме контакти с много клиники в България. Може би едни от най-големите клиники в България са наши клиенти. И наистина наблюдаваме тази тенденция, която се случва, че хората все повече се насочват към денталните клиники, където лечението е комплексно и обслужването е комплексно. Има всякаква техника, която може да се представи човека за диагностициране и лечение. Казвате вече няколко пъти техника. Наистина технологиите навлизат твърде много вече и в медицината на всички нива. Какво е най-доброто, което е измислено от човека към момента за лечение на зъбите? Техниката много навлиза в стоматологията и все повече ще навлиза. За мен лично най-голямото творение в техниката на стоматологията за сега е компютърният томограф или така нареченият 3D рентген, защото той дава възможност да се погледнат всички тъкани триизмерно в главата на пациента. И това дава възможност да се виждат неща, които не може да си представим, че съществуват там или че има някакво заболяване и как да се отнасяме към това заболяване, как да го лекуваме. И в нашите двете клиники има монтирани 3D рентгенови апарати от последно поколение. И това, което наблюдаваме в големите клиники в цяла България, че масово започнаха да се инсталират такава технология, защото тя просто толкова отваря очите на стоматолога, че е невероятно. Допринася за прецизност, която иначе не би била възможна. Страхотна прецизност и диагностика, уникална диагностика. Значи това, че ние виждаме и лекуваме пациент с очите си, е едно, а това, че може да погледнем триизмерно тъканите, да направим срезове на монитора, това е уникално. И може би ограничава и грешките. Разбира се, свежда ги до минимум. В тази точно работа, така, защото да. Вие работите на сляпо в повечето случаи. Точно така. Имайки рентген, който е нормален, панорамен и вече насложен с 3D рентген, уникално, просто преживяваме. Сте вътре в зъба, преди да го отворите на практика, което наистина е много важно. Може даже да го погледнем триизмерно и каналите на зъба също да се видят триизмерно как са разположени, за да знаем какво и как да лекуваме. Как се развива детската стоматология? Питам ви, защото с децата може би се работи най-трудно. Точно така, да. Те не разбират в повечето случаи, страх ги е. Значи децата може да ги разделим на две групи. Тези, които са под 10 и 8 години и тези, които са между 8, 10 и 18 години. За децата, които са между 8 и 18 години, това, което наблюдаваме и което се случва през последните 20 години в България, че все повече родители се обръщат към подреждането на зъбите с брекети. Ние започнахме една голяма инициатива преди 5-6 години. В момента я развиваме. Т.е. имаме си екип от ортодонти, всеки месец преглеждаме деца, поставяме брекети и имаме над 250 активни деца с поставени брекети. Екипа ни е съставена от ортодонти, които са и от България, и от чужбина. И като по този начин искаме да създадем лечение с подреждане на зъби и красива усмивка на децата, на световно ниво да бъде и в Пазарджик. А за децата, които са под 8 години и под 6 години, тъй като наблюдаваме у някои родители, някои деца, невъзможност или трудна комуникация и детето трудно се подлага на лечения, в скоро време ще почнем да предлагаме и лечение на зъбките, премахване на някои възпалени зъби под пълна опойка. Така че това ще бъде уникално за нашия град и за нашия регион. В момента това се предлага единствено в София, Пловдив, Бургас, Варна, големите градове. Да, защото наистина с тези малки пациенти е... Да, по някой път е невъзможно да бъде проведено лечение на дадено дете, т.е. страхът е много голям. И това налага той да бъде под пълна опойка за не повече от 15 минути, да бъде направени всички кариеси и излекувани всички зъби. Наведнъж, наведнъж, да се подлага няколко пъти точно детето така. На стрес. Това наистина ще бъде една полезна иновация за всички родители, които гледат в момента. Е хубаво да знаят, че нещо подобно ще има и в Пазарджик. Докъде стига здравната култура на порасналите пациенти? Чакаме ли все още да ни заболи и тогава да потърсим помощ? Здравната култура е все по-добра. Все по-добра.
пациентите все повече обръщат внимание. Ако едно време се обръщало внимание наистина, ако има болка, тогава да се потърси помощ, сега все повече пациенти идват и са убедени, че трябва да си променят усмивката, подреждането на зъбите, защото това носи по-добро самочувствие, по-добър социален контакт и по-добра работа. При всички положения трябва да се научим да се грижим за зъбите си. Разбира се. Не само защото това е визията ни и нещо, което хората забелязват, но това да се храним правилно с здрави зъби, да, също е от особено значение. Разбира се. Ние започваме инициативи, при които идват деца от детските градини, показваме им клиниката новата, изнасяме им беседа, как трябва да поддържат зъбите си, как трябва да се грижат за тях. Децата са много въодушевени и още от малки имат нуждата и чувстват, че това е нещо, което трябва да се прави, да се поддържа. Ако, да речем, в общата медицина говорим за това, че отпускат доста средства по линия на здравната каса, поемат се доста от дейностите, много клинични пътеки. Как стоят нещата в стоматологията? Защото казвате вие, че също трябва да се обновявате, технологиите се развиват, нови апарати, ново оборудване, нашите очаквания се завишават. Вие как сте разположени спрямо здравната каса? Ние работим с здравната каса. Здравната каса има най-различни пакети, както за възрастни, така и за деца. Естествено, те се ползват от родителите и от децата и от нашите пациенти и вече неща, които са извън здравната каса, се доплащат. А има ли достатъчен обхват това, което касата предлага? Защото не всеки може да си позволи някои дейности. Така да е. Здравната каса има някакъв лимит. Естествено, той е до някакво ниво, в зависимост от развитието на държавата и зависимост от икономическото развитие на страната. Но не може да очакваме, примерно в някои държави, в Германия е част от имплантите, част от ортодонското лечение се поема, в България това все още не се приема. Но там и здравните вноски са доста по-големи. Точно така, да, това е така, наистина, това е така. Там просто стандарта е по-висок и затова стига. Да. А дали има някаква надежда, че някога може и тук здравната каса да започне да поема? Разбира се, да. Разбира се, с тече на годините нещата се променят и икономически страната ще се развива по-добре. Всички се надяваме и ще се борим за това. Така че някой ден бректите и имплантите могат да бъдат поети от здравната каса. Факта, че инвестирате в клиники и в здравеопазване, говори, че наистина сте оптимист по отношение на това, което предстои, да, защото все пак сте и предприемач. Да. Не ви ли казват защо ти трябваше да се захващаш с това? Защо да, има и такива хора, да, наистина това казват, но да, аз съм си такъв човек, обичам да се боря и да вървя напред. И да се случват неща. И обичам нещата да се случват красиви и хората да са доволни и да са щастливи. А колко са заболекари, заботехници, които работят при вас? При нас работят около 12 заболекаря. Имаме и помощен персонал, сестри, рецепционисти. Имаме си собствена заботехническа лаборатория с най-модерна техника, дигитална. Така че персонал около 30 доста човека. Хора, да, доста, да. Доста сериозно предприятие, може да се каже. Да. Едно мини предприятие, да. Да, което за Пазарджик е също иновация. Да, така. Нали? Това е първата такава голяма клиника, което също е добре. Кога за първи път трябва родителите да заведат детето си на заболекар? Мисля, че от най-малка детска възраст трябва да се водят, може би след 2 години, за да може детето да опознава тази среда, да не се плаши от нея и да придобива нови навици, които да поддържат зъбките му здрави. Дали те ще бъдат подредени, това нали, няма как да бъде контролирано от децата и родителите. Това е част от природата. Да, това е част от природата. Но то трябва да свикне, че тази обстановка не е лоша и не трябва да се плаши от нея. И е част от целия живот. Точно, след това. Споменахте и за брекетите. Сега съм от поколението, в което при по-криви зъби ни слагаха скоби. Не беше приятно усещането да носиш скоби, болезнено много често. С брекетите пак ли е така? Брекетите е по-различна технология. Те са измислени около 70-те години и преди 70-те години, като най-напред са започнали развитието си в САЩ. И в България навлизат след 96-та година, за съжаление, може би 25 години по-късно. Но резултата, който се постига с тях, е невероятен. Това с апарати или скоби, както се наричат, не може да бъде постигнат никога, защото там може да контролираме посоката и движението и подредбата на всеки един зъб индивидуално. Което Тоест, резултатите са уникални.
Да. Аз гледах така, като се подготвих за това предаване, ваше участие в един подкаст, да, където коментирате, че предстоят революционни промени в стоматологията. Ами те не само в стоматологията, и като цяло в медицината предстоят. Тя революцията започна още миналата година. Това е, може би, поредната технологична революция или най-голямата технологична революция. Може би да я сравняваме с индустриалната революция, която в началото на миналия век, защото изкуственият интелект все повече се развива и роботиката се развива. Ние предполагахме, че роботите първо ще навлезат, и те навлезнаха. Знаете, почистването в дома на роботите, косачки роботи, но никога не сме предполагали, че толкова бързо ще се развие интелекта на роботите. И т.е. те вече навлизат и при вас? Те навлизат и при нас. Имаме роботизирана машина. Ние не я притежаваме все още в клиниката, но е измислена роботизирана машина за поставянето на импланти, която в реално време наблюдава костите на човека и челюстите, не знае точно къде да позиционира импланта. И тези технологии все повече се развиват. Това не е ли плашещо малко, че ще ви изместят вас хората? Ами, да си призная, плашещо малко, но не се плашим от него. Може би с технологиите ще вървим ръка за ръка. За изместването близките 10 години може би няма да стане, но след 30 години роботите и изкуствените интелект ще ни заменят. Лично за мен не звучи много окей след 30 години да отида на заболекар, живот да, и здраве, и да ми дай робот. Точно така. Така ще бъде. Ще се изгуби общуването. Може би ще има човек, ами не с роботите и с изкуствен интелект може да общувате като с нормален човек, без да разберете, че отсреща стои робот. Това още по-плашещо, да, което го казвате в момента. Ами в момента ChatGPT-4 е на такова ниво, че ако комуникирате с него, в повечето случаи не може да разберете, че не стои човек отсреща. Аз се очаква до края на годината да излезе ChatGPT-5, който ще е 100% неразличим от човек. Това и добра новина, и не толкова добра новина, ами, в крайна сметка. Бъдещето ще е съвместното общуване и работа на човека и машината. Това няма как да го избегнем. Това е просто еволюцията, която следваме. И все пак място на човека е важно. Да, може би те ще бъдат заедно. Човек и робот ще работят заедно. Човека ще да се го контролира, да, все пак. Да, до някаква степен. До някаква степен, да. До някаква степен, защото след 10 години роботите ще бъдат с по-голям интелект, отколкото хората. Да, защото ние не използваме максимално капацитета си. Да, да. Не сме се научили още как да го правим. Знам, че е малко така невероятно звучи, но това е факт. Да, това е факт. Може би след 10 години изкуственият интелект ще бъде по-умен от всички взети хора заедно на планетата, които живеят. Вие адаптирате ли се към тези процеси? Да, адаптираме се. Ние въведахме в нашия сайт, вече имаме чат-бот, който е изкуствен интелект. И по всяко едно време на денонощта, дори през нощта, може да му задавате всякакви въпроси на български. Примерно, ако са ви слагали импланти вчера или онзи ден и днес имате някакво подуване, може да го запитате нормално ли е. Той започва да ви отговаря, че е нормално, да направите компрес, да вземете обезболяващо. И накрая, разбира се, ви съветва, че е хубаво да се консултирате и с вашия заболекар, но може да отговори на почти всички въпроси, които може да се представите. И това до някъде пък ще ви разтовари вас от точно това да отговарите така, на пациентите. Точно така, точно така. И ще ги насочва към по-правилни решения да взима, защото в някои части от денонощието не може да има пряк контакт веднага с заболекар. А знаем, че хората общуват с телефоните си, общуват през нощта по някой път и по някой път се появяват болки и притеснения в късните най-вече часове. Най-вече през нощта. Да, най-вече през нощта. То това е неписано така, правило. Че имаме такъв чат-бот разположен на нашите уебсайтове и хората могат да го изтестват още сега. А има ли... Да, знам, че няма, но по принцип би ли могло да има денонощна стоматологична грижа тук в Пазарджик? Мислим го и може би за в бъдеще ще го предвидим. За сега работим и събота и неделя. Доскоро в Пазарджик не се работеше в неделя. Може би повече от една година ние вече работим и в неделя. Така че в неделя винаги имаме дежурен стоматолог в една от клиниките ни. Мислим как да стане и да е денонощно, за да няма това разкарване на хората до Пловдив и търсене на спешна нощна помощ. Да, защото тук не говорим само в частност за Пазарджика, за целия регион, целият регион, който обхваща, да, нашата област и доста хора остават лишени от точно, така, да, особено да, спешните състояния. Точно така. Тъй като не винаги очакваме
какво може да ни сполети, свързано с забобола. То е едно от най-тежките неща, които ни спохождат, както казах и преди малко, винаги нощно време, когато няма какво да се направи толкова. Аз искам пак да се върнем малко към вашето предприемачество и да ни разкажете какви бяха първите стъпки, кога стартирахте и очаквахте ли да стигнете до тук, съвсем в началото? Съвсем в началото не съм си го представил така. То всичко се случи постепенно. Постепенно се развивахме, купувахме нови технологии, виждахме как с новите технологии да помагаме на хората и постепенно тези неща се развиха. Видяхме, че в Пазарджик не се слагат импланти или много рядко се слагат, насочихме се към имплантологията, закупихме 3D рентгена, после закупихме първия 3D принтер в България за стоматологични цели. Него беше невероятно. Него го закупихме в 2015 година, мисля, че беше, тъй като нямаше внос в България. Успяхме да го купим на търг на 31 декември в Англия, чисто нов се продаваше. И го закупихме на търг първия 3D принтер за дентални модели, за имплантни водачи, защото поставянето на импланти предвидимо с имплантни водачи, т.е. изработването предварително на 3D принтер и знаем точната позиция на импланта, която ще бъде, беше нещо уникално. В България не беше правилно, беше само демонстрирано от различни лектори от света. А в България започваме да го правим 2016 година, вече беше реалност. И то в Пазарджик. Но и вие сте се учили в движение. Ние се учихме в движение. Даже разработвахме, бяхме помощници на разработването на един такъв софтуер, който да планира виртуално как да постави импланта или как трябва да се постави правилно импланта. И развитието е много голямо за последните 5 години. В момента може да поставяме всякакъв вид импланти на хора с изгубени единични зъби, с изцяло загубени зъби възстановяване. Така че в нашите клиники това нещо се практикува почти ежедневно. И всъщност означава и вие непрекъснато да се сблъскате с предизвикателството учене. Да, това е... И то не е само на чисто медицински неща. Точно така. Значи, освен в медицината, човек трябва да знае, че завършили медицина и стоматология, ученето продължава цял живот. Ние ходим на лекции, даже организираме в нашата клиника лекции от известни лектори. Но трябва да се учат не само медицински неща, но и чисто технологични, за да може да боравим добре с технологиите, за да може да ги ползваме технологията, трябва да има и техническа култура и тя да се развива непрекъснато. Да, и да се образовате в тази посока, да. Защото ето това, което казвате с този 3D принтер, първи за България, вие тук не е имало откъде да черпите опит. Да, благодарение на интернет имахме достъп до всяка точка на света и разучавахме какво се случва, експериментирахме много, но и постигнахме резултати. А как се справяте с човешкия капацитет? Знаем, че лекари няма, а заболекари има ли? Ами, като цяло персонал много трудно се намира. И лекари, и сестри, и помощници, и дентални асистенти, и рецепционисти е много трудно. Затова ние се опитваме да намираме правилните хора, какво разбирам под правилните хора, такива хора, които имат желание да се развиват, такива хора, които имат желание да работят в екип, такива хора, които искат заедно, обединено да вървим напред и да се развиваме. Но мисля, че ги откриваме и успяваме да се задържим като екип дълго време. А как се справите с близката конкуренция и на София, и на Пловдив? Защото каквото и да си говорим, хората тук понякога са малко скептични към местните инициативи и винаги си мислят, че в София и Пловдив ще намерят нещо по-добро, а то не е така. Ами, това, което сме направили в Пазарджик, мисля, че е на световно ниво. Дори клиники в Нью-Йорк, в Лондон и в най-големите градове, като ги погледнете, нямат нищо повече като техника от нас, а и качеството на заболекарите и курсовете и специалностите, които те са завършили, не отстъпват по нищо. Така че нас не само се сравняваме с София и с Пловдив, но сравняваме и с Нью-Йорк и с Лондон. Скачате вече извън пределите на България. Разбира се, да. Очевидно и с закупуването на 3D принтера сте го направили най-напред. Да. А как си виждате бъдещето от тук на следващо? Ще продължите ли да инвестирате по същия начин, да се разраствате? Или? Да, мислим да се развиваме в тази посока. Може би времето ще покаже каква посока ще тръгнем, точно какво ще инвестираме. Всичко се е много динамично и всичко се случва в движение. Защото инвестициите, които правите, те са преки инвестиции в здраве.
Да. Те са инвестиции в хората, във всички точно хора. Така, един точно така. Така че колкото сме по-здрави, толкова икономиката ще се развива по-добре, ще общуваме по-добре, ще си почиваме по-добре. А човек е много по-работоспособен, когато може добре да си почине. А как вие самия въобще се насочихте към зъболекарската професия? Ами, по някой път стават и случайни неща, по някой път е непредвидени, така че може би развитието на един човек е комплекс от късмет, случайност и по някой път и някаква амбиция. Да. И така започнахте. Да. Малко случайно. Ами малко случайно, да. Малко случайно стоматология трудно би могло да се случи, защото подготовката за кандидатство не е сериозна. Не, тя подготовката, но човек да се насочи към дадена област, по някой път, не знам, в по-младите си години човек се чуди какво да започне да учи. Аз, примерно, съм се колебал между технологии и медицина. И накрая се окажа, че развивам и технологии, и медицина. Двете са в едно, на практика. Но... Не вярвах, че могат да съществуват, но на практика те се развиха ръка за ръка. Освен, че много се учи, казахте, през целия живот, стоматологията е доста изморителна професия. Аз не познавам по-възрастни зъболекари, които да нямат проблеми с ръцете. Това е нещо, което е много тежко и много трудно, но хората не винаги си дават сметка колко... Ви коства това да сте винаги много прецизни с ръцете, да не трепнат, да не... Еми, стоматологията до някъде е изкуство, това, което създаваме. И моделирането, и направата на зъбите. Но с развитието на технологиите, аз пак казах, роботите ще ни отменят в това и ние по-скоро, повече ментално ще помагаме, отколкото физически. Добре, малко от любопитната страна на нещата да погледнем. Имате ли такива пациенти, които идват с здрави зъби, но не си харесват нещо, искат да си махнат здравите зъби и да си сложат импланти, за да бъдат с по-красиво? Да, имаме такива пациенти. Даже има пациенти българи, които идват от чужбина и там върват някъде някакви такива реклами. Аз не го правя лично това. Не препоръчвам човек с здрави зъби, които не са подвижни, добре са закрепени към куста, да бъдат извадени. На тяхно място поставени изкуствени зъби. Тоест, поставянето на имплантите и изграждането на конструкции върху импланти се прави само тогава, когато са загубени или са изчерпани компенсаторните възможности на организма. Тоест, човек е загубил повечето си зъби или някои зъби е изгубил и няма с какво друго да ги възстановим по най-добрия начин, освен с импланти. А колко често трябва да ходим на профилактични прегледи? Според мен на всеки 6 месеца. Не веднъж година. Не веднъж година, на всеки 6 месеца. За колко време горе-долу се развива един кариес? Защото... Ами, той проблема не е само в кариес. Може да бъде и в венците, може да бъде възпаление на зъбозадържащата функция от страни на лигаментите. Така че всеки 6 месеца е нормално да се ходи. И няма нищо страшно в това? Не, няма. Преглед да трае 15 минути. Налага се по една панорамна снимка да се направи, за да се видят някакви скрити неща, които могат да се развият. Те не са опасни. Понякога път се развиват грануломи, понякога път миниатюрни кистички, които ако се вземат мерки своевременно, те могат да бъдат елиминирани дори и по терапевтичен начин. Ами да си пожелаем да се обръщаме по-често към специалистите само за профилактични прегледи. Да. По-рядко да се стига до някакви по-тежки лечения, да се грижим за красивите си усмивки и чрез профилактика. Пък е хубаво, че има и инициативни зъболекари, дами и господа, в Пазарджик, които инвестират доста средства, време и от себе си в това да развиват стоматологията тук в областния град в правилната посока. В случая виждате, че мой гост е предприемач на годината. Човек, който инвестира в здраве. Аз ви благодаря, че отделихте от вашето време, защото за нашите зрители остават скрити много от нещата, които се случват преди ефир, но с доктор Ситнов доста време не можахме да си съвпаднем графиците, така че той да е свободен и да може да дойде в нашето студио. Така че ви благодаря. Хубаво е да си говорим за тези неща. Да, да. Да популяризираме добрите примери от нашия град. Точно. И така да стимулираме и други хора да правят подобни неща. Да се развива медицината. Благодаря ви още веднъж. И успех. Успех. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители. До нови срещи.